Брати и сестри, бъдете благословени. Нека през тази година, която идва благословена в името на Исуса Христа, да ви води към покаяние и спасение. Да исках да разкажа тази случка какво е станало. Когато сънувах този сън и двете голями кучета, които искаха да ме хапат, голями, ако бяха скъсали, щеше да ме разкъсат на две. И това тълкование много време мина, не че не съм го разбирал, но явно това нещо се избъдва и станало. Така че има братя, които лаят като кучета и не са справили. Държат ножа, копаят ти гроб, а ушки им говорят с тебе сладко, с сладки думи, но в сърцата им стои завист, омраза, отхвърляне. Нямат нищо общо, сякаш делата им, които изявяват с омраза, завист, отхвърляне, неодобрение. Брати и сестри, духовният ми живот, който премина в нещата, които стои, винаги братя, които ми биеха надолу в духовността, говоря, да вървиш надолу, пропастта да вървиш. Айде, ти нямаш право да вървиш нагоре. Айде надолу бързо ти. Кой ти дава право ти да вървиш нагоре? Ти трябва да вървиш надолу, ти нямаш право. Това искат да кажат, но човек не трябва да е зависим от такива хора, които правят такива работи, които изявяват себе си. Искат да са голяма работа, но не са. Аз каква вина имам за тях, че не мога да се издигната в някакво ниво. Не ме интересува, аз не работя за ниво, не работя за нещо. Не съм зависим от такива хора. Но казвам каква омраза, завист, отхвърляне в такива хора има. Изградено, братия душмани. Докъде сме го довели това нещо, хора, братия, сестри? Лошината на тези хора, изградена в тях. Молим Бог през тази година, 2025, Боже, да им дадеш сърца покаещи, да те познаят тези хора, да обичат хората, да ги приемат каквито са. Щото си въшкар, щото си сиромах, щото си долен, щото си най-голяма работа, щото си горделив, ай се махни от тук. Какви неща ми изброихте през тази година, брати и сестри? Пази, Боже, Господ да ни ви мери това, което мерите. А Словото казва, каквото мериш, и това ще ти се мери един ден. Няма да закъснеят нещата при вас, но защо трябва да бъде това, което ще стане? Да познаете Христос повече, да Божията милост да премикне във вас, да имате във вас Божия милост. И тогава ще разберете нещата как стоят. Духовността да живее във вас. Той е Христос да роди в сърцата ви, да бъде в сърцата ви, да се води. Да бъдете спасени в Христа Исус, а не да хулите, да унижавате. Брат, сестра, що е така, що е това? Сам се е говорил. Ей, хора, брати и сестри, докъде сте го довели това нещо? От вашата гордост, ви сте горделиви, надменни, лицемерието ви е останало при вас, а карате другите мисли, че те са лицемери. Аз се признавам, казвам си, аз съм един грешник пред Господа. Нуждая се от покаяние, спасение. Моля Бог да помогне на всеки един, да бъдем спасени един ден, всички заедно, да се молим един за друг. Но лови в сърцата ви стои засада да ме отмъщавате. Не се радвайте за моето нещастие, хора, за живота ми, да ни възполети това, което станало. Лошо е. Господ да пази. Не ви го пожелавам. Но в сърцата ви, омразата ви, завистта ви, вашето поведение го издава. Лошината ви. Правите се на християни, но не сте. Знаете ли защо не сте? Един християнин няма да постъпи така, като постъпвате вие. Да хулиш другия, не му знаеш живота как е, как живее, що живее. В тези трудни времена човек се чуди как да се спаси, как да върви пътят, който предстои. Вие не сте спряли. Горделив ме изкарахте, надменен,
себе си изявявам. Ами, вие като го нямате това, изявявайте себе си, де. Ем не го можете, па ем говорите. Бог ме е свидетел дали съм изявил себе си. Бог мрази гордостта да изявя себе си. Но вие ми турихте грях, който аз не го приемам. Нямам гордост. Изявявам моя Господ Исус Христос, комуто да бъде слава. Вие ни престанахте пък. През тази година, ако бяхте съдии и завися да съм от вас да бъда спасен, нямаше как да бъда спасен от вас. Вие да му одобрите. А след като ме биехте, духовната сфера говоря, биехте има да вървя надолу. И още сте против мен, омразата ви, завистта ви към мен е голяма. Защо? Какво съм ви направил? Ушкин сме една вяра имаме, едно кръщение имаме в Бога. А стои във вас омразата, завистта ви. Повтарям го, защото това имате. Непокорното ви поведение към човек. Виждате хората странно, когато човек има проблеми. Няма да се молите, а ще го погледнете по такъв начин. Също някой странник, нищо. Той не е човек, нещо друго е. Абе, хора. Замислете си, че ние сме хора, равни пред Бога. Че вие правите разликата между нас. Изкарахте нам. Нали? Най-различни хора, които стоим. Но Христос не гледа на това. Дали си беден, богат, възможен. Христос гледа вярата ти. Пазете си столовете там. Да не би някой да откранни. Ако трябваше да се пише имената на столовете, щеше да го направите. Аз не съм човека да съда човек. Съдията е един, комуто име е Исус Христос. Но не забравяйте това, което мерите, ще ви се мери. Това говори Словото. Аз не го говоря. Словото се изказва така. Аз нищо не казвам. И вместо да сте прелесни, благословени братя, които да помагате, които да се молим един за друг, да вървим пътят, вие застанахте против. Сладко говорите. Къде ви е сладкото, бе? Къде ви е любовта Христова? Явно изградено във вас това нещо, да изявявате себе си, а хулите другите, които нищо не правят. Аз търся спасение в Христа Исус. Не искам да бъда голяма работа като вас. Бъдете си голяма работа, на който не му харесва, мерата е голяма. Една тренировка да направите. Това ви пожелавам, защото много ви е станало. Не сте се спряли. Все гледате на хората. Нямате проблеми, защото за това. Ако имате проблеми, няма да го говорите. Няма да имаш внимание да обръщаш какво става, какво не става. А ще се молиш Бог да разреши проблемът ти, да го реши, да дойде покаяние, спасение. Не сте спряли, хора. Молим Бог да дойде промяна във вас. Промяната, която в Христа Исуса да дойде. Да ви спаси. Не, че съм голяма работа от вас. И не искам и да бъда. Не искам да се сравнявам с вас. Бъдете си голяма работа. Одумвайте хората. Но не разбрах иначе Словото на Бога не ни учи на това. Словото на Бога ни учи към покаяние, спасение, прощение. Спирайте се, хора. Спасявайте душите си. Да дойде покаяние през 2025, спасение, благословение Христово. Спирайте се те дяволски щурти. Никой на никой не помага по такъв начин. Ние си вредим по такъв начин. Библията ни учи в друго яче. Ето Словото на Бога ни учи в друго яче. Кой ще те спаси? Кой ще ми спаси един ден, ако ние не вървим пътят, който ни предстои? Няма кой да те спаси. Словото казва, той е народ с устните ми почита, сърцето му стои далеч от мен. Ако той Христос далече стои от нас,
и призоваваме го с устни. И каквото искаме да вършим, и говорим за спасение. Някой не е излъгал. Или ви е излъгал. Словото от друго яче учи. И така, брати и сестри, пожелавам ви благословен ден в Христа Исуса. Нека Бог да промени сърцата ви. Нека Господ да промени мислите ви. Да се роди във вас. Той е Христос. Пътят, който предстои да го извървите с Той е Христос. Дано Бог да ви е простил за унижените думи, за наскърбените думи. Изкарахте ма най-различен, пак го повтарям. Аз това, което вие ми притурихте, аз го нямам. Вие ми притурихте нещо, което аз не го нося. И нямам право да го нося. Носете си го вие и отговаряйте за делата си. Не ме интересува ви какво гледате в мен. Бог вижда в мен сърцето ми как ще служи, как не служи. Как съм изявявал гордостта си, как сам си говорих, как сам най-различни неща съм слушал. Абе хора, не ставайте такива хора, които не могат да гледат. С очи ще гледате, но никак няма да разберете. С уши ще чувате, но никак няма да разбирате. Не разбирате нещата, които стоят, бе, хора. Моля Бог в името на Исус Христос, пак повтарям, да дойде, да ви е променил този Христос, да премахне лицемерието от вас, гордостта ви, надменността ви, да дойде покаящия дух, Святия Дух във вас, да ви промени. Моля Бог, в името на Исус Христос те моля, Господи, за наши брати и сестри, да премахнеш гордостта, надменността им, тяхното грозно поведение, Божие святи истини. Моля те, Отче, в името на Исус Христос, те моля, за наши брати и сестри те моля, Господи, защото много са станали лоши, Божии. Молим те, добрината, която имаха преди, Господи, любовта ти, която имах, моля те, притвори в сърцата им отново, Боже, да дойде покаяние, да те познаят те хора. И един ден да бъдем всички спасени, Господи, святи истини. Благодаря ти, Отче, в името на Исус Христос, този час. Благослови ни с наши брати и сестри. Молим те, води ни към покаяние, спасение, утеха, надежда в Твоето свято име, Господи, святи истини. Моля те, прости ни, Господи, за грешките, за постъпките ни. През тази година, с каквото те наскърбихме, унижихме, аз точно, Господи, покаявам се пред Тебе с думи, дела, помисли. Никой не искам да обиждам. Никой не искам да наскърбявам, брати и сестри. Бъдете благословени в Христа Исуса. Но такива хора те карат да си изказваш. Искам да служа, искам да вървя пътят, който ми предстои. Но много хора имат омраза към мен, завистта им, навиждат ми, а нищо няма. Остана ми Той е Христос. Искате да го открадете? Вземете го. И вие може да го имате Той е Христос. Аз на никой не съм пречил. Но в сърцата ви, стояйки в тази дейност, лошо е за вас. Не можахте да разберете тази духовност. Не се стои в проблеми, в кавги, в разправи, а се стои в единство, в молитва, в прощение. Не знам как да се изкаже, Боже, с такива хора. Господ да ме опази. И затова съм се отдалечил от някакви хора. Отдалечил съм си, защото само отдумват, говорят лъжи и измама. Ти говориш друго, те го тълкуват по друг начин. Много лошо. Аман от християни, които не могат да разберат истината.
Аман от такива хора, които изявяват себе си голяма работа, но не са. Айде да сте голяма работа в Христа Исус, но не сте. Лошо. Нека нашия Господ Исус Христос да бъде утеха, надежда, спасение, да ни води всички ни към покаяние и спасение, брати и сестри. Благословен ден ви желая. Продължаваме напред.